има едни хора, които се наричат олигарси. Нали така? Това са хора през всичките, ама не в България, в целия свят. Това са хора, бизнесмени, които искат да печелят, те искат да печелят пари и да владеят. Такъв тип хора са, това ги интересува. Какво трябва да направят те? Много е просто. За да печелят пари и да владеят, те трябва да имат инструменти. Кои са инструментите? Политиците. И тези хора, със своите финансови възможности, и те са и престъпници, започват да купуват тези политици. За да могат тези политици да им оправят законите и да им правят всичко, за да може те легално да печелят тия пари. Защото те и нелегално го правят. И това е много просто. Те са две лица. Едните са олигарсите, а другите са политиците по целия свят. В България тази дружба е толкова кръвожадна и толкова безмилостна, че за десетки години тези две страни ограбиха ни всеки ден. Те ни убиха, бе, пичове. Те ни убиват всеки ден, бе. Заради тях нямаме път и ще умираме. Саша, заради тях те накара така да прекипиш? Извинявай, питам те така директно, но до сега не съм защото приказваме само някакви щуротии се приказват и защото денонощно хората умират от глад и от болести заради тези хора. Защото денонощно хората умират по пътища, защото няма пътища, защото са откраднати парите. Денонощно умират хора в болници, защото няма болници, защото продават лекарства безобразно, защото всичко е корупция. Защото нашите деца не могат да се лекуват, защото нашите баби и дядовци едва преживяват, нашите родители, с някакви мизерни пенсии, не може да си купат кисело мляко, за да може някакви хора да се разхождат с хеликоптери, с скъпи коли и милиарди евро да им текат в джоба. За да може нашите деца да не се образоват, да може ние да работим по цели дни и нощи, да изкараме пари, да си гледаме семействата. За това се гнева. Ти донесем ли, че направо... За това се гнева, защото ние позволяваме да ни крадат да се обаждаме. Браво, Саша. Съжалявам, че просто това е толкова разберете, че тук става дума за истинска... Това е апокалипсис, бе, пичове. Ние позволяваме. Как излизаме? Хайде, говорим си. Как се случва? С това да излезем как излезе? Това си говорим. Да се хванем за ръце ние. Знаеш как се излиза? Да излезем. Гласуват над 80% от гражданите в една държава. Знаеш как? И гласуват за партии, които не са ни крали 15-20 години. Разбираш? И гласуват за партии, които не са ни лъгали всеки божи ден. И които не си контролират прокуратурата и всичките най-важни институции в една държава, които трябва да оперират, за да защитават своите граждани и да пазят закона и да хващат тези, които крадат всеки ден. Тогава се оправяме. Не знам кои са тия партии. Аз знам коя е моята партия, че гласувам. Но трябва да ходим към Европа. С тия глупи. Ние сме в Европейския съюз. Ние не сме към Америка, не сме към Русия. Основният проблем е, че тези хора, олигарсите и политиците в България, тази двойка, този съюз, не го интересува нищо. Те ги интересува да крадат от всичко и да прибират. Те не искат да оправят. И хората по България и аз хода. Знаеш какъв е проблема? Че десетки години, вече десетилетия, управляващите плюс олигарсите са ги принудили тия хора едвам да живеят. Защото те не могат да взимат нормални пари, защото парите са откраднати. Защото те не могат да имат нормална работа, защото някъде се образоват, защото всичко е разруха. И когато тези хора са принудени, те са сложени тук и взимат такова, те нямат избор. Те имат избор да оцеляват. Какъв е избор да оцеляваш? Като ти кажеш, ти дам 2 кубика дърва, за да гласуваш, той вика да, защото иначе ще умреме от студ. Те не го правят, защото много им е приятно. И като им казват, ти 100 евро да купиш защото с 100 евро си нахрани децата или ще купи лекарство на майка си. Те са принудени. Значи олигарсите и политиците така работят. Да може всички да ни заробят, ние да сме зависими от тях. За да може те да си безчинстват. Това е. То е много просто. И трябва да се спре тази практика. Как се спира? Когато има едно правителство, сега служебното правителство, какво прави? Когато има едно правителство, което казва, няма такова нещо. Закон е равен, сменя се прокуратура, всичко се го... Както работи, бе. За съжаление, света се провали целия. В Америка е най-големия пример за това нещо.